Здравният министър Костадин Ангелов обяви, че е предложил на министър-председателя Бойко Борисов нови мерки за ограничаване на разпространението на коронавируса. Мерките трябва да бъдат обсъдени от правителството и ако бъдат одобрени, ще влязат в сила от петък 27 ноември. Те включват удължаване на обявената извънредна обстановка с 4 месеца до края на март 2021 година, преустановяване на присъствените занятия във всички университети, училища, детски градини и ясли, преустановяване на всякакъв вид колективни спортни мероприятия, семинари, конкурси и други развлекателни мероприятия, включително частни тържества, удължаване на забраната за посещения в заведения, барове и клубове, преустановяване работата на заведенията за хранене и развлечения, ресторанти, заведения за бързо обслужване, увеселителни игрални зали, питейни заведения. Същите да могат да доставят само по домовете. Преустановяване работата на всички нехранителни търговски обекти, включително и моловете с изключение на аптеки, дрогери, доставчици на пощенски услуги, банки и застрахователи. Преустановяване на провеждането на вътрешни и външни екскурзии. Представителите на бизнеса в Кюстендил се съгласиха с новите мерки. Аз съм за. Да. Еми, за да се нормализира ситуацията. Макар, че ние затварахме 2 месеца, сега пак сме на ход. Как повлия това на бизнеса? Еми, то е ясно как повлия. Но не трябва много да се оплакваме, по-добре да пазиме здравето на хората и това е. Ами за пореден път доста хаотично се случват нещата. Трябваше много по-отдавна да се затвори всичко и за да се предотврати разпространението на вируса. А не дискотеките да продължават да работят. Ето, например, това, което чух, че КПП-та няма да бъдат въвеждани. Това също е недопустимо. Предстоят празници, хората ще пътуват. И ето, примерно, ние сме на открито. Не знам за нас какво ще измислят, обаче оставаме без работа. Това ще ви попитам на вашия бизнес как ще повлияе. Предполагам, че и март месец сте били затворени сега. Два месеца бяхме от дома, особено както продаваме и календари. Ако ни забранят, не знам какво се случва, но чакаме. Нареждания, и въпреки, че ще ви повлияе негативно, вие сте съгласна с тези мерки? Ами, до някъде да, но значи, ако хората са дисциплинирани, използват предпазни средства, не виждам нищо лошо в това на открито, като ние търговците, примерно на пазара, да продължим да си работим. Здравният министър увери, че за Коледа ще се направи всичко възможно мерките да бъдат отслабени. Очакванията на здравните власти са за подобрение на обстановката в рамките на 2 седмици. Попитахме кюстендилци какво мислят за новите мерки. Вижте какво ни казаха. Мисля, че е редно да бъдат вече вкарани в действие такива мерки, защото така не може да се продължава. Щом трябва, ще бъдат въведени. Трябва да ги спазваме, за да се пазиме. Според мен, и това си говорихме с приятелката, трябва да се въведат мерките, трябва да стиснем малко зъби за 2 седмици, за 3. Наистина тази верига трябва да се прекъсне, защото в Кюстендил положението не е добро. Статистиката го показва. Вече имаме почти наши близки, които са болни, някои, които загубиха и живота си, за съжаление. Трябва да се стегнем, да сме дисциплинирани, ще го преживееме, всяко зло за добро. Мисля, че това ще ни е за урок и на нас, и на държавниците, и на управниците. Трябва да задържиме младите хора, да задържиме медицински сестри и лекари, които са тука, които бъдещите, които са тука, да останат. Защото след 10 години тия доктори, които в момента ни лекуват в болницата, няма да са тука и няма да ги има и тех. Няма да спят по месеци, защото няма да има такива. Така че дано да ни е за урок. Нямам на идея. Нямам на представа. Абсолютно ги одобрявам. Защото виждаме какво става. Насекъде не, градовете спъмнаха от този вирус. Може би съм по-стар и за това, така мисля, че трябва да има много добро спазване на всички правила, за да може да... А пък кой иска да не спазва, да ходи по планите. Хора няма по планите, аз самия ден бях по планината. Тук тъм може да видиш един човек, но тук в града, магазини, би трябвало да се спазва много строго. И съгласна съм, но може би трябваше на по-ранен етап да се направи. Виж, че е прекалено късно, а и затварянето на детските градини, на яслите не съм много съгласна. Не, че нямам малки деца, но все пак родителите са работещи, не могат да спрат да работят. И така, не знам. Един вид се получава блокиране на всичко. Хората нито ще имат работа, нито
не знам. Дано не стане, дано не са толкова строги мерките. Все пак не всеки има баби и дядовци на разположение.